От 1875 година, от преди 150 години, Стоян Шивачев свързва името и делото си с нашия град. Вписва толкова дълбоко духа си в българщината тук, че да се разкаже историята на възраждането в нашия край, това е невъзможно, ако не споменем Стоян Шивачев във всички аспекти на народното дело. Създаването и утвърждаването на първото българско училище, превръщането на образованието на роден език в обществена кауза, революционна дейност, освобождението на Бургас и в този ден Шивачев е основно действащо лице. Така стоят нещата и след освобождението. Той е ключова фигура сред строителите на държавността в нашия град. Един от първите образовани юристи в свободна България с ценен принос в целия регион. Дипломат в превзетия от войската на генерал Вазов Одрин и инициатор на просветни дружества, на образователни акции по цялото южно крайбрежие. Наред с това, изключителен познавач на народния живот в източна Тракия. Етнограф, фолклорист, публицист, автор на художествени творби, на учебник по право. Работил на ползу роду до края на дните си, Стоян Шивачев е от тези възрожденци, които Вазов сравнява с останки славни от друг някой род, не останал вече под Божия свод. Такива личности трябва да се помнят, защото са нужни във всички времена, като високи образци за това как се живее достойно, какво означава да служиш на висок идеал, как със слово и дело се гради свят. Стоян Шивачев е роден в Малък Търново около 1850, 51 или 52, още не е установено точната дата и година, тъй като той в огромния си архив никъде няма документ кога е раждан, но според изследвания, които е направил Горгоров, най-вероятно 1852 година е раждан. Къщата е на негови наследници живееха тук. Бихте ли ни разказали за българското училище, в което е учил Стоян Шивачев? Тук в Малък Търново, в родния му град, е имало на това място до църквата голямо училище. Земята е дарена от богатата фамилия Дякови. Построили са го около 1850 година, когато той е раждан, около 51-52 година. Стоян Шивачев е завършил тук началното си образование и след това е учил в Лозенград, сега Къркъларели в Турция, и в Одрин. В Одрин е учил около 1865-6 година в Одринската католическа гимназия. Тя е известна гимназия, там са учили освен български, турски и природонаучни паралелки, учили са латински, френски и са били с много добра подготовка. Учениците завършили Одринската гимназия. Одринската гимназия завършил Кирил Ботев, брат на Христо Ботев, и много други по-късно политици и възрожденци. Стоян Шивачев е през 1868 година завършва Одринската гимназия и се връща в Малко Търново. От тук го взема поп Георги Джелебов, Стоянов Джелебов. Това е човека, който създава православния храм в Бургас, Кирил и Методий. Георги Джелебов е започнал да възстановява българските училища в Странджа. Значи, 1868 година заедно с Стоян Шивачев отиват в Граматиково, говорят с местните големци и изгонват Вълчо Куция, грък, който е бил учител в селото, и назначава Стоян Шивачев за учител в Граматиково. Някъде 17-18 годишен е бил. Още с
започнат се като учител, той започва да записва етнографски и народни обичаи, много песни, гатанки. В 1868 година, 68-69 година става втория български учител в Бургас. Първият е Боян Керимчиев. Само за малко разболява се там от дихателни пътища и се връща в България, в Малко Търново да се лекува. И тогава назначават Сава Катрафилов за учител в Бургас. В Бургас той започна като учител. Обновява училището. До тогава училище от 1874 година става учител в Бургас. Заварва училището доста проблемно, защото в Бургас тогава има смесено население. Българите са малко деца. Авторитетно, по-престижно е гръцкото училище. Той така създава една стабилност в училището за българчета, въвежда образование и за момичетата. Смесено училище, което е така голяма стъпка напред, в ония напред, увеличава тяхния брой, въвежда нови методи в образованието, учебници, учи ги на съвременни, запознава ги с съвременните постижения в съответните области, но за съжаление точно тогава започва подготовката на следващата година, когато разширява училището, започва подготовката за априлското въстание. Тези личности, и поп Георги, и поп Сава Катрафилов, и Стоян Шивачев са свързани. Те работят в един период от време. Съвместно работят, съвместно се борят с живота, с неправдите. Но да видим Стоян Шивачев на кое от тези отговаря, на какъв е той. Пише учител. Пише възрожденец. Общественик. Политик. Правник. Абсолютно. Завършил е в Сорбоната. Карал е известно време в Роберт колеж в Истанбул, но реално завършил Парижкия университет в Сорбоната. Четници и войводи. Да, още през Старозагорското въстание, 1875 година, поп Георги и Стоян Шивачев работят съвместно по създаване на възможност за развитие и помощ на Старозагорското въстание. След това продължават Априлското въстание. След това на тях, преди още във времето на Априлското им възлагат точно на тях двамата, и на поп Георги, и на поп Сава Катрафилов, и на Стоян Шивачев, да подпалят Цариград. А поп Сава Катрафилов отива учител в Пирне Айтоско, село Пирне Айтоско. И оттам продължава и учителската си, и революционната си дейност. Заедно с Стоян Шивачев. Работят и с консулите в Бургас, и с руския консул, и с английския консул Чарлз Брофи. Работят и с митрополията в Сливен. Работят и с, казвам, екзархията, която още не е узаконена, в Цариград. Но тъй или иначе те не спират да повдигат така българщината, да повдигат църковната дейност в Странджа, казано е така, от Анхияло до Лозенград. Днес е трудно да си представим как един българин преди освобождението, който започва образованието си от голямата килия в Малко Търново, успява да получи толкова респектиращо образование. Такова, че да води кореспонденция с най-изявените учени от времето си, сам да създава научни трудове, да контактува с европейски дипломати, да има кореспонденция с организации в Русия, в Австрия, във Франция, да завежда дипломацията на одринския губернатор. Каква удивителна личност! И неговия колега от първото българско училище в Бургас и другар в революционната дейност Сава Катрафилов също е забележителна личност. Той загива като Ботев четник. Малко се знае, че когато четата акостира на Козлодуйския бряг, Христо Ботев избира Сава Катрафилов да държи реч.
Какво признание от гения на българската литература за пламения му дух и вдъхновеното му слово. Ако си мислите, че началото на образованието на роден език в нашия град е било непълноценно, примитивно, най-добре е да се коригирате. Защото са го създали извисени, благородни и надарени образовани личности, които да дават всичко от себе си за българската кауза. Негова често посреща освободителите през руско-турската освободителна война, държи слово пред тях, своето слово, създава въобще една атмосфера, влиза в общинската управа секретар за обновението на града, модернизира Бургас. Тогава трябва да преживее един много тежък период след войната. Нали, турците, когато се заминават с войската, винаги когато се изтегли на войска, те извършва нарушение, предстои разрушение, предстоят ремонт на сгради, уреждане на града, снабдяването му с провизии, уреждане на комуникациите, транспорта. Тоест там той се изявява и като държавник, и като градоначалник, казано. Тоест един универсален човек. Стоян Шивачев за кратко пребивава в Созопол преди съединението. Съвместява длъжността директор на митницата с други работи и като юрист. Заема се с обществени дейности в различни направления. Завръща се в Бургас, следвайки поредното си назначение, но през 90-те години на 19 век се оженва за Катина Христова от Созопол и се установява отново за няколко години в града. Тук става инициатор и пръв председател на ученолюбиво дружество Отец Паисий, предвестник на бъдещото образцово читалище Отец Паисий в Созопол. Дружеството Отец Паисий си поставя за цел да работи за българското културно самосъзнание. Необходимост продиктувана от това, че в доста селища в региона доминира гръкоязично население. Голяма заслуга има Стоян Шивачев за утвърждаването на българския дух и култура не само в Созопол, а и на други места по южното ни Черноморие. Той инициира и осъществява честването на 11 май като ден на светите братя Кирил и Методий в Бургас, още преди освобождението. А след освобождението и в Созопол, Василико, днес Царево, Ахтопол, Синеморец. Скоро това се превръща в традиция в целия регион. Господин Райчевски, бихте ли ни казали какъв е приносът на Стоян Шивачев на национално ниво? Стоян Шивачев е един забележителен, бележит учен от моя гледна точка, който не е само регионален изследовател, а на национално ниво с големи приноси в областта на етнологията, етнографията, изследването на българския фолклор, изследването на българската история, но не само като изследовател. Какъв е приносът му в самата дейност като изследовател? Той прави няколко големи проучвания. Примерно има специално изследване на Старозагорското въстание, паралелно с Априлското, което е сравнително по-малко проучено. Но най-големият му принос в областта на българското езикознание и на народните говори. Неговата амбиция е да напише, аз нямам лично обяснение, но може би е попаднал на интересни следи, неговата амбиция е да напише един пълен речник на български език, такъв какъвто няма. И до тогава е нямало още. Ние знаем по-късно речника на Найден Геров, като 7-8 тома речник на български език, но по-моему този в някои отношения дори е по-интересен от речника, който е създавал Найден Геров. Той събира материалите лично, не да му ги пращат писано. Ходи от село на село, обикаля цяла Тракия. Като казвам Тракия, няма предвид само Бургаска Странджа. Тогава границата между Турция и България не е съществувала. Той е обхождал целият регион на географски принцип. От Мраморно море до Черно море, до Бургаско, до Стара планина, на изток отивал до Стара Загора, до Черпан и до Софийско. Тоест, тренният материал, който събира, е много богат и много интересен, обхваща няколко регионални групи, говорни групи. Самия той има и филологическо образование и на тази основа документира много интересно, много точно документира диалектите. И освен това, речника, който изготвя в ръкопис, не е само лексика думите, той се опитва да ги разтълкува. Той дава тяхните, знае гръцки, турски,
знае френски, дава тяхните обяснения на турски и на гръцки тълкования. Дава и примери с отделни, както се прави в фразеологичен речник. Някакъв невероятен труд. И не го работи така самоцелно, не е негов хрумка. Той е обикалял, ходил, посещавал европейски държави, бил е в Сърбия, бил е във Франция, виждал и големите енциклопедични езиковецки изследвания и иска да направи точно нещо уникално и за България. И всъщност го е направил като ръкопис, но за съжаление не излиза. Не работи самоцелно, той се консултира с преписки, пише писма до най-големите български учени тогава. Големите учени Балан, Иван Шишманов, големите езиковеди, литератори, с които общува, а те същевременно го ползват пък за информация. Те искат от него сведението им праща. Освен в езикознанието, речника му съдържа няколко десетки хиляди думи и изрази. Може да си представите какъв огромен труд е това. За него има голяма преписка, запазена в архива му, запазена е преписката, самия речник е пръснат на части. Може да бъде събран, но още тази задача не е свършена. Така той прави същевременно и проучване на археологията и на етнографията и на говорите, т.е. по три направления. Работи по три научни направления. Значи, веднъж археологически проучвания, веднъж етнографски, веднъж фолклорни, но явно не всеки път едновременно записва всичко. Същевременно проучва и историческите извори и историята. Общата история на България, историята на Гърция, на Турция, историята на Древен Рим, Древна Елада. Тоест започва своите изследвания с една голяма предварителна подготовка и това личи. И благодарението на всичко това написва своя колосален труд Тракия. Той е едно от най-големите му постижения, въпреки че той е мечтаял по-мило му е да направи говора, с това е започнал, но вижда какъв голям, колко нови материали открива и изведнъж се получава едно невероятно проучване, което има повече характер на енциклопедия. Почти легендарният ръкопис Тракия на Стоян Шивачев е съхраняван десетилетия в Бургаската регионална библиотека Пейо Яворов. Това издание е инициирано и осъществено от регионална библиотека Пейо Яворов. То съдържа неиздаваните до момента страници, по които много етнографи работят, независимо, че са в ръкопис. Изданието излиза през 2023 година и само по себе си то е значимо културно събитие, което дава шанс да се преоцени делото на Шивачев. Завършва 3-4 големи работи цели, а иначе има много други статии и студии написани, завършени и непубликувани. Прижива издава само една книжка за поп Георги, бургаски революционен деятел. Мъничка и той издава дъщеря му с нея, но всичко друго става в ръкопис, а те са огромни. Този човек заслужава да бъде изучаван и като... Аз съм сигурен, че един ден неговият труд ще стигне до българската наука, защото там в тези ръкописи, в тези познания, които той е записал, те са дадености. Веднъж съвременната епоха не може да бъде събрана, защото хората ги няма, които той е разпитал. Обичаите са променили. Предметите са унищожени. Някои от археологическите обекти са разрушени, други отвлечени, четвърти променени от чисто географско, природно и всякакъв друг. Тоест той е документирал една епоха, която е безценно богатство за бъдещи изследвания. И възоснова на това, което той е документирал, ще бъдат извършени нови изследвания. И там е големия му принос. И всъщност за това името му трябва да бъде утвърдено, да бъде запазено. И всъщност нашата общественост трябва да научи за него. Аз бил го сравнил с един Шишманов, или един Михаил Арнудов като мащабна работа, като един Васил Златарски историка. Но в по-друг профил, разбира се, но той ги е познавал, той общувал с тях. Той е помогнал на тях, помогнал на Иван Шишманов, на Михаил Арнудов,
които са направили големи открития в областта, примерно на странджанските ни сценарии, обичаите за кукери. Той ми е пращал материали. Той ми издирвал и ги е консултирал. Виждате как са обвързани нещата от регионално изследване, всъщност отива в националната наука. Историческия музей има привилегия, чест да бъде един от институтите, една от организациите, които съхранява част от фонда на Стоян Шивачев. Повечето от документите са свързани с негови кореспонденции от времето, когато той е бил юрист, но има и най-разнообразни други описи, съчинения, писма, има дори комедия, има писания на старини, т.е. по това документално наследство, което има в музея, може да се разбере в каква дълбочина са били неговите проучвания, неговите интереси. Знае се, че той е бил енциклопедична личност, но наистина може да се види и това в документите. Хубаво е да се знае, може би, че тези документи постъпват в музея през 1966 година, благодарение на тогавашния директор на музея Горо Горов, който също сам по себе си е един много ценен изследовател на нашето минало и енциклопедист. Заедно с сина на Стоян Шивачев, Христо Шивачев, намират тези документи и една много голяма част от тях са откупени от музея, бургаския, като тогава те са били 129 на брой. В последствие Христо Шивачев предава още 24 документа. В следващите години по различни начини музея се здобива с още документи. В момента те са 189, които са съхранени при нас в фонд Нова история. След оттеглянето на българските войски от Одрин и завземането му от турските войски през 1913, става ясно, че международните договори са едно, но отмъстителността на 5-вековния властник е съвсем друго. Настава ужас за българите. Насилие, убийства, ограбвания. Стоян Шивачев и семейството му се укриват 3 дни и едва успяват да се завърнат в България. Установяват се тук, в Бургас. Но Стоян Шивачев не остава тук задълго. Знае, че в тези размирни времена на гърба на българите се извършват издевателства. Знае колко са беззащитни хората без подкрепа. Верен на дълга си, той отива да работи като адвокат в Беломорие и в края на 1914 година изчезва безследно. Как точно загинал Шивачев се разбира години по-късно. През 1919 излиза книгата на Иван Попов "Изминалото на Одрин", в която четем: мнозина граждани от Стара България дошли в Одрин да дират поминък. Заплатиха с живота си, като ги набутаха в затворите. Бившият банков чиновник от София, Ангел Ковачев, няколко дена наред са го разкарвали да мете най-многолюдните одрински улици. И най-после го подкарват към българската граница, но по пътя го съсекли на парчета. Същата участ постига и бургаски адвокат Стоян Шивачев, когото заклаха ни нататък не иде. А онова, що става в провинцията, напомня някогашните кланета в Батак. Той има благородното чувство и положил е благородния труд, свършил огромна работа, скромен човек, не парадира никъде, никъде не парадирал със своите, отнасял се много коректно, колегиално, който му искал услуга научна, да подкрепи сведения, той го е дала с широко сърце, страдала от това, че не е могъл да ги издаде, че в много отношения са го подвеждали, обещавали са ги, включително и министри, включително и правителството, и до Иван Шишман, и до Иван Вазов, като министър на финансите, пише постоянна кореспонденция, и до чуждите институти в Петербург, до Виена му обещават големи световни учени. Тях не можем да ги корим, защото те не могат да го направят, те трябва да го свърши тук българската държава, то което е. Но ето, че интереса, който вие проявявате като млади хора, мен ме окръжава, мен така ме радва, защото виждам, че то ще продължи и значи ние сме се свършили работата, остава на вие да популяризираме културното богатство и наследство на нашата земя, на България, на родината и в крайна каща на тези, които са работили като Стоян Шивачев за нея. Защото всеки трябва да бъде
всеки труд трябва да бъде оценен, всяка личност трябва да получи своята морална. Той го няма, той е на друг по-хубав свят, може би, но моралната награда е тази, името да бъде запазено и мислим, че не му го дължим. Стоян Шивачев като име много отдавно ме вълнува. На времето имаше улица Стоян Шивачев, която аз така не знам някъде от 60-те години. Мои близки живееха там и винаги ми е правило впечатление точно табелата на тяхната къща. Стоян Шивачев. На син фон с бели букви. До започване на строителството, новото строителство там, и улицата, и къщите, и табелата се стояха на същото место, както е било от времето. 1998 година, казах, събориха къщата и табелата изчезна. Съжалявам, че не я взех да я запазим за поколенията. След като се построи всичко това, вече улицата не съществуваше, а беше улица Абона. Вероятно нямаше да узнаем, че в Бургас е имало паметник на Стоян Шивачев, ако не бяха споделили с нас наследниците му. Оказва се, че този факт е неизвестен и за изследователите на Стоян Шивачев. Но защо е така? Защото не е запомнено официално откриване и защото този паметник има твърде кратко присъствие в Бургас. Документ за неговото съществуване намерихме, благодарение на съдействието на Регионален исторически музей Бургас. Паметникът е създаден през 1984 година и е поставен в Приморски парк в близост до настоящото местохождение на паметника на светите братя Кирил и Методий. След 2000-та година той изчезва, както и други изработени от метал скулптури. Някои от тях са възстановени, но паметникът на Шивачев все още не е. Днес името на Стоян Шивачев в нашия град може да се види само върху паметната плоча на мястото на първото българско училище, до храма Свети Кирил и Методий. Вярваме, че това трябва да се промени. Бургас дължи заслужена почет на личност, с която би се гордял всеки регион. Името на Шивачев трябва да се знае от новите поколения.